Технически анализ на основните финансови инструменти за трейдинг за 20 ноември, вторник. Започвам с валутната двойка евро-долар. Поевтиняването на еврото изглежда загуби моментум, след като премина 38,2% корекция на възходящо движение от 24 юли. И след като достигна 1,2660, проби нисходящата тренд линия и се върна отново в ценовия канал, начертан на графиката. В посока нагоре, при пробив и на по-бавната нисходяща тренд линия, ще имаме индикация, че възходящият тренд от 24 юли продължава. Аргумент в полза на този сценарий е и образуваната на седмична графика Candlestick с формация Harami, която вече е потвърдена с пробива на най-високото ниво от миналата седмица. Така че вероятно възходящият тренд в дългосрочен план продължава. Критично ниво за този сценарий е 1.2660. Ако търговията премине под това ниво, това ще сигнализира за продължение на корекцията към 61,8% и съответно подкрепата на 24,40, която в дългосрочен план приемам като ключово ниво за бичия сценарий, така че очаквам корекцията да се ограничи от това ниво. При двойката паунд долар изглежда поевтиняването също загуби моментум. На дневната графика виждаме, че котировките достигнаха долната част на нисходящия ценови канал и пробиха нисходящата тренд линия. И в момента са на стронг нивото 1.5910. Ако търговията продължи над него, ще очаквам атака на 1.60 и съответно горната част на ценовия канал. Като търговия над тези нива ще таргетира 1.63 и в дългосрочен план продължение на възходящото движение към нивата над 1.64, като това вероятно ще бъде края на последната E вълна от графичната фигура триъгълник на месечната графика, която като завърши очаквам да даде началото на следващия дългосрочен изходящ тренд при двойката. Също така тази вълна би могла да приключи на 21 септември, т.е. вече да е приключила и да се намираме в нисходящия тренд, но потвърждение на този сценарий ще имаме едва при изход от фигурата, което текущо е на нивата 1.5650. При двойката долар иена котировките все още не успяват да достигнат съпротивата 81.50, което би могло да се тълкува по два начина. Единият е, че биковете набират сили за следващия рейд над това ниво, а другият е, че възходящият моментум намалява и предстои корекция в посока надолу. В дългосрочен план очакването ми остава за възходящ тренд, така че тук ще изчакам продължение на търговията над 81.50, за да се върна с дълги позиции на пазара. При двойката австралийски долар, щатски долар, изходът от възходящият тренд беше временен и в момента котировките се върнаха за тест на тренд линията. Ако съпротивата 1.0440 не бъде достигната, ще очаквам продължение на нисходящото движение към 1.0161, а ако търговията продължи над 1.0440, ще очаквам атака на 1.0620, което представлява двете граници на дългосрочния рейндж 1.0161 и 1.0620. Изход от този рейндж ще даде индикация за следващото дългосрочно движение. В посока надолу това ще бъде търговия към долната част на графичната фигура на седмичната графика,